Здравей, Йо! Знаеш добре, че представям екипа на Crazy Kids, защото ти самата участва в тази идея. Ти всъщност не си от хората, които обичат да застават пред камера и стоиш в сянка, но всички клиенти те познават твоя глас и всъщност имаш много добри качества, които искам да покажа. Може ли да започнем с това, от колко време си част от нашия екип? Здравей, Гери. Част от екипа на Crazy Kids съм малко повече от 6 месеца горе-долу. И да, по принцип предпочитам да съм от другата страна на камерата. Не съм аз. Имаш известен опит в онлайн продажбите преди това, но друга е твоята сила. Кое те накара да започнеш тук при нас? Винаги ми е било интересно да работя в сферата на електронната търговия и като цяло в случая ми е много приятно да работя за детска мода. Много е интересно и вълнуващо и това ме накара да кандидатствам и да пробвам. Предполагам, че си научила много нови неща, както всеки един от нас. Всъщност има ли нещо, с което се сблъска за първи път тук и какво предизвикателство беше то за теб? Да, честно казано, много неща направих за първи път тук. Започнах да снимам видеосъдържание преди това. Предимно съм правила дизайн и статични постове, започнах да правя съдържание за бюлетина, за Viber канала ни. Въобще работата е доста разнообразна и мисля, че точно това я прави интересно. Ти загадна следващия ми въпрос. Подготвяш съдържанието на страницата бюлетина и голяма част от каналите на Crazy Kids. В тази работа е нужно да познаваш наистина добре брандовете, които предлагаме. Всъщност, имаш ли любима марка и защо е точно тя? Любима марка? Това е доста труден въпрос, тъй като всяка една от марките има своите плюсове, има неща, които ми харесват в нея. Може би най-ми грабва вниманието Billy Bush, защото хем е много дизайнерска, изпипана е до всеки детайл, хем е толкова шарена, весела, детска, точно с настроение за малки момиченца. Какво става зад кулисите, онова, което колегите и клиентите не виждат? Много голяма част от идеите всъщност остават зад кулисите, защото за да стигнем до крайния продукт, който е една кампания, има много обсъждания, много предложения, от които ние, разбира се, избираме най-добрите, така че да направим нещо, което наистина ще ви е интересно, ще ви хареса. На голяма част от колегите зададох този въпрос, но ще го задам и на теб. Ако днес можеше да си дете, кое е първото нещо, което би направила? Най-вероятно ще се радвам на свободното си време много повече, отколкото като бях дете. Ще спя след обед, задължително ще спя след обед. Ще си купя много шоколади и сладки неща също. Приближава се до моето желание. Какво би си пожелала като част от нашия млад и зелен екип, за да продължим да работим още по-добре заедно? Какво си пожелавам на екипа? Да сме здрави вече и все така да се разбираме, да сме сплотени, да ни идват все повече и повече нови идеи. Благодаря ти, Йо! И аз благодаря много. До скоро! До скоро!